Нямаше много време Ризатинова да се подготви за следващия си финал, да поеме глътка въздух. Приключи в стартовия ред на бухалки и вече на килима за последното си излизане. Тя е с много добра физическа подготовка, така че вярвам, че ще издържи. Вероятен човек. Гледнете колко леко скача. Много добър завършък на Ана на това състезание. Ако тя не изиграе Кармен, кой друг? Браво, невероятно го изпълни. Такъв заряд. Това е балерината на световната гимнастика. Женственото лице, женствения образ на световната гимнастика. И чудесно изпълнение. Огромно удоволствие да се наблюдава и затова има и толкова много фенове и тук